Мислите ли, че хубавите пътеки за планинско колоездене никнат като гъби в гората? Не става така. И за да се случи всичко това, е нужно да се положат много усилия с правилните знания. Затова организирахме първия в България семинар за устойчиво изграждане на пътеки за планинско колоездене с основен лектор и обучаващ Добромир Добрев. Защото за нас е важно да изградим добри практики, важни принципи на работа и да предадем ценен опит. Ако спазваме всичко това, пътеките стават устойчиви, забавни и най-важното – безопасни. Първият етап в изграждането на една пътека включва проучване, планиране и взимане на решения. Вторият етап е събиране на правилен екип от хора. Третият етап е работата на терен. Следи се за правилни наклони и радиуси, отводняване, ритъм на трасето и създаване на подходящи препятствия спрямо планираното ниво на трудност. Четвъртият етап е най-хубав – карането.